Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Това е първото ни предаване на живо през новата година, с която, макар и с така сериозно закъснение, искам да ви поздравя и да ви пожелая, разбира се, много здраве, много успехи и най-вече успехи на нашата родина България. Ще си позволя, за което мога, моля да бъда така правилно разбран, да отправя един личен поздрав, тъй като на днешния ден моя баща, дългогодишният учител по история, директор на едно основно училище в Русе, Христо Павлов, стана на 85 години. Това е човека, който ми е вдъхнал така най-сериозно отношение към историята, въобще към миналото на нашия народ. И аз много дължа на него и много други хора така имат много добри спомени от това, когато господин Христо Павлов, моя баща, е бил техен учител. Така че нека да е жив и здрав. И разбира се, да гледа редовно нашето предаване, тъй като това е моя баща и майка ми, разбира се, моите най-редовни зрители. Това е напълно разбираемо, както и разбира се много други хора. Но още веднъж честита нова година на всички и нека тя да е по-добра и за България, и за света, драги зрители. А сега ще се насочим към една тема, която е изключително важна. Тя е важна изобщо за държавността. Важна е за правилното функциониране на един социален организъм, каквато е държавата, но разбира се, изключително важна е за нас историците и изобщо за националната ни памет, за националното ни мислене, за националната ни психология. Това се разбира се архивите. Бях обещал на моя приятел и колега доцент доктор Михаил Груев, председател на Държавна агенция архиви от 2015 година, да направим предаване още есента. По едни или други причини то се позабави, но аз му казвам добре дошъл. И ще се опитаме добре, сега да хвърлим мост между двете години, пък и изобщо да покажем с какво се занимава вашата агенция. Разбира се, тя има огромна дейност и не е възможно в рамките на един час, но поне някои основни акценти така да поставим. Още веднъж добре дошъл. Благодаря за поканата, професор Павлов. Много е сложно, действително, в рамките на час да се очертаят всички полета, в които... Няма да го правим, ще сложим акцентите. Да, да, но преди всичко основното, което през изтеклата година беше важно за нас, това е процеса на дигитализация, който се опитваме да засилим и да интензифицираме доколкото е възможно. Това е, разбира се, попълването на Националния архивен фонд с нови ценни постъпления. И до някъде това са и така рутинни дейности. Да кажем на нашите зрители, че това е сградата на Московска номер 5, на агенцията. Това е всъщност централата на агенцията. Сега, ние с колегата Михаил Груев сме правили предавания за Тодор Живков по разни други теми, тъй като той е един от най-добрите специалисти по модерна българска история. Също така има книги и публикации по етнология. Тъй, че ще имаме... Правили сме предавания с него в миналото. Така, може би, вината е моя, че последните няколко години сме се разминавали, но той е зает и много, като все пак така, и човек със статут на почти на министър, тъй като тази агенция архиви е нещо много важно. Видяха нашите зрители, че сме озаглавили предаването 65 години български държавни архиви. 65 години е нашата държава, Третото българско царство и Република България са на повече от 65. 130 да, няколко, да. Да. А пък и в средновековето сме имали все пак, поне по печатите, по грамотите, виждаме, че... Разбира се, да. Все пак, като кажем архиви, разбираме институциите на модерната държава. И защо 65 държава, години, да кажем? Значи, те са 65 години от централизацията на архивното дело в България. Не, че е нямало, преди 51-ва година, когато е издаден указ за създаването на Държавния архивен фонд, не е имало архиви. Просто те са били пръснати. Сега, сложно е, ако трябва да посочим година на началото. Вероятно, това е 1869 година, създаването на Българското книжовно дружество. Да. Където в неговия устав е залегнало, че част от функциите му са свързани с събирането на писмени и веществени паметници за българската история. Това е още преди да има българска държава, свободна България, в Браила, когато е създадено дружеството. Даже аз съм чел едни писма на Васил Стоянов, така неговия двигател, който
полага усилия да прибира. И освен това, нали, те, да, учредителите на Българско книжовно дружество тогава полагат много усилия в събирането на документалното наследство на Раковски. Четирите тома, които имаме на Никола и Веселин Трайкови, са един прекрасен паметник на, да, тази дейност. Да, точно така. Но всъщност след освобождението, това е така нещо като претеча на всичко. Това модерното архивно дело се поставя началото си в България след освобождението и то е в рамките на Народна библиотека, която тогава, още 1879 година, има статута не само на библиотека, тя е едновременно и архив, той е музея, и музей, да, да, и археологически, и етнографски, и исторически, и всякакъв. Тоест, тя е мислена като една мега структура такава, която като мега институция на памета, да я наречем. Едва по-късно вече започват да се създават архиви към отделните министерства. Не, толкова си помислим, извинявам се, че така се намесвам, но какво примерно представлява британската библиотека? Нали, това е един модел, който ние сме взели от света. Нали, това е... Интересно, но, обаче, че значи, Британската империя има действително гигантска библиотека. Но пак си има архивна. Но си има и архиви. И въобще модерните държави още от 18-19 век имат архиви. И това е така интересното, тъй като България след освобождението, тя реципира директно руския опит, да, който пък е по-стар немски, нали, както да, е известно. Да, несъмнено, да. Но интересно е, че така бащите на модерната българска държавност, които копират общо взето институциите на модерната държава, игнорират това нещо. Няма опити, няма воля, така да се каже, в годините след освобождението, което се поставя началото на действително значими институции. Може би професор Иван Шишманов не е имал достатъчно време, тъй като погледнем до голяма част така структурата на съвременния културен и научен живот е създадена от Шишманов, да, като него и да, от него най-вече. Така да е. И е интересно, че те се пак са копирали, следвали са навънка, включително, нали, най-вече, да, Шишманов. Но тази институция някак си е останала в страни от техния интерес. Тоест в Народна библиотека си има архив с исторически документи. Народна библиотека в министерствата останал... си имат свои архиви. В един момент, когато се създава 51-а година централизираната... Значи 51-а, независимо от че това е епохата на Вълко Червенков. Това е най-мрачната година, е, ако трябва, е правилна, ако трябва стъпката, да кажем. Да. Но при реципирането директно на съветски опит, тогава казват, ама ето сега в Съветския съюз има толкова стройна архивна система, да, следователно нещо такова трябва да се направи в България. Тогава всъщност цялата тази стара хартия от министерства и така нататък, от други, включително и от Народна библиотека, се вади и се казва, че горе-долу за епохата до освобождението ще остане в Народна библиотека, да, и сега съществуващия Български исторически архив. Що се отнася до документите на модерната българска държава, те ще се отлагат вече в тази централизирана нова архивна система, която се създава 51-а година. Разбира се, това не е абсолютно, тъй като през много лични фондове в системата на архивите постъпват и много по-стари документи, включително, да, да, и средновековни и така нататък. Но основният масив, така да се каже, това са документи на Третата българска държава. И това, разбира се, е нещо изключително ценно, че иначе те може да бъдат разпилени, знаем, по време на катаклизми, бомбардировките и т.н. Можеше голяма част от... Част от тях са засегнати. Да, са засегнати, включително, да, в самата Народна библиотека, която е бомбардирана, да, както е известно, да, в старата изграда. Включително това, което е днешния Софийски архив, което е било в Софийската библиотека. Пък там също сградата е бомбардирана, вследствие на бомбардировките избухва и пожар. Така че... Но част... все пак са опазени. Но все пак са опазени, да, основния масив от документи. Има и унищожение. Сега, между другото, наша национална черта, нали, така не е много приятна, че ние общо взето не пазим особено много. И аз затова винаги съм се възхищавал от това, което е запазено от Раковски, и то най-вече от сестра му Неша и от неговия братовчет Никола Балкански. Писмата на Левски, знаем Васил Левски какво отношение има. Той всъщност е уловен от заловен и после екзекутиран, защото отива да прибира архива. Значи ето един модерен, как да кажа, една модерна стъпка на дякон Левски, на нашия национален герой. Да, точно така е. Но действително част от функциите на архивната система е да
Първо да обслужва държавата също. Да обслужва държавата. Да. Значи, по цял свят, и ако щете, вие сте по-добър специалист по средновековие, разбира се, но архивите възникват като институции на властта. Като естествено, да. Структури, които трябва да обслужват управлението. И включително и 51-а година, когато се централизира архивното дело в България, те възникват отново по съветски образец, като структура към вътрешното министерство. Да, аз, това беше следващия въпрос към кое министерство. Аз мисля, че всеки интелигентен зрител може да се отговори, че в 51-а година, освен към МВР, към какво или може би към държавна сигурност, ако не към МВР, но тя тогава е част от МВР. Да, именно, да, да. Така, сега, 65-та годишна, вие отбелязахте така подобаващо, имаше конференции, интервюта, мисля, че така, първо самата общност, вие имате много колеги, те са добри професионалисти, от няколко години има нова структура на архивите, нали, която е така по, може би една вторична централизация или по-скоро координация по-добра. Така, да разкажем да. С няколко думи, така да разкажете. Ами, вижте, ние имаме областни поделения във всеки областен град, териториални поделения, освен това има два централни архива, Централния държавен архив в София и Централния военно-исторически архив в Велико Търново. Велико Търново. Там в двата централни архива се съхраняват и основните масиви от документи. Ако трябва така с известно приближение да кажем, в системата на държавните архиви общо имаме около 6 милиона и половина архивни единици, от които около 1 милион се съхраняват в Централния държавен архив и около 500 хиляди в военния архив в Велико Търново. Останалите са пръснати в териториалните. Имате и териториални поделения, които в общи линии следват, може би, много по-точно европейския модел, отколкото цялата ни държава. Да, да, именно. Това е европейския модел, общо взето, на организация на архивното дело. Така че това е една работеща система и една система, която цели да доближи и потребителя на архивна информация до... А потребителя може да бъде абсолютно всеки гражданин, не само... Потребителя може да бъде, разбира се, всеки гражданин. И това е радостното, че с процеса на дигитализация на архивни документи ние имаме все повече и потребители онлайн. А в каква фаза сте? Това е една нова, така и много, все пак скъпа... Сега това е скъпа работа, действително. Да. И трябва да кажем, че действително една дейност, която изисква не само човешки ресурс, но изисква и техника, тъй като има и европейски стандарт на дигитализация на документите. Ние се опитваме да следваме този стандарт, който дава една висока резолюция на документите, задължавани от страни да сложим и поне по един сантиметър поле, за да се покаже, че това е края на документа и така нататък. Има доста други такива части от този стандарт. И спазването на този стандарт изисква и модерна техника, с която... Вие имате добър сайт, нали, самата агенция. Имаше някакви проблеми с него тук последните дни, не знам дали сте забелязали, но... Да, така е. Но сайта е много добър и аз тук искам да изкажа благодарност и на вашите колеги, особено на Димитър Стоименов, който така ни оказа много голяма помощ с тези... иллюстративен материал. Сега, разбира се, не може да се обхване необхватното, както е казал така наречения Козма Прутков, но нека да кажем за някои от тези ваши издания, които на практика са една фундаментална основа, особено за модерната българска история. Значи, ние се опитваме да поддържаме две издания, периодични издания. Да. Едното е архивен преглед, другото е известието на държавните архиви. Освен това, имаме и една поредица, да. Архивите говорят. Така, във връзка с 65 годишната издадахме 60... Да, мисля, че е този 107-ми там. Това е последния от поредицата известия на държавните архиви, да. По повод 65 годишнината издадохме едно издание от архивите говорят, което са документи за периода 44-47 година с съставител професор Любомир Огнянов. Ние го видяхме преди малко, ще помоля колегите пак да го покажат. Значи, темата за Народния съд, за репресиите срещу българската интелигенция и въобще срещу класовия враг, както се е казало тогава, е нещо, което архивите така са, може би, единственото място, което може да ни даде, защото тогавашните вестници, писания са демагогия. Да се видят, нали? Да се видят оригиналните неща, да. Документи. Значи, това е един по-стар проект за дигитализация на документите на Народния съд.
поне на централните състави на Народния съд, защото Народния съд има 67 състава в всеки тогава околийски център. За да счупим всички рекорди по осъдени на смърт, нали, съпоставимо на населението на държавата, мисля, че... Но ние вървиме последователно най-напред с централните състави на Народния съд. Сега качихме трети състав на Народния съд. Това е срещу владиците и лекарите, които потвърждават така съветското авторство на убийствата в Виница и Катин. Да. В много напреднала... Като са казали истината, трябва да се помислят... Но самите документи могат да се видят така, на сайта на агенцията. В много напреднала фаза сме по дигитализацията на четвърти състав на Народния съд, който е много голям като обем, тъй като е свързан с офицерския корпус. Така че това са така съвсем нови неща. Аз бих ви помолил по-нататък да направим едно специално предаване, може би, за темата Народен съд, тъй като виждаме какво невежество има в обществен план, как и до сега продължава да се идеологизира, да се партизира, да се парцелира, да се търсят наши и ваши, а всъщност документите в архивите показват каква е истината. И показват един океан от катастрофи, от човешки трагедии. Нали, от... Човешки трагедии, виждате, ако щете, и падения, нали, защото примерно, ако се вгледаме... Един Трайчо Костов, примерно, който винаги е бил така идеализиран, като едва ли не интелектуалец на партията, ми той е един от най-големите палачи. Да, когато се обсъжда в Политбюро присъдите на... Той държи за смъртни присъди на всякъде. Той е от най-категоричните в това отношение. Но това в скоби. Другото, което качихме през последната година, което е свободно за потребителите, това е един сайт с произведения на изобразителното изкуство. Да, там на Бистра Винарова, на други такива забравени имена, именно, чудесни неща. Да. Оказва се, включително и за мое очудване, че в архивите има значително количество произведения на изкуството, при това първокласни, бих казал. Да. Някои от тях и от световна класа. Вие споменахте Бистра Винарова, това е съпругата на Симеон Радев. Да. Една абсолютно забравена, но много интересна българска експресионистка от 20-те, 30-те години. Тя твори до късно, до 60-те години, но 20-те и 30-те години са и най-силния период, когато тя е в Германия. Там тя влиза в контакт с немски експресионизъм. И покрай нейния фонд, който беше дарен от сина и Траян Радев. Траян Радев, да. Да. Той дари апартамента си изобщо. Апартамента, цялото литературно наследство на баща си и художественото наследство на майка си. В тази изключително ценна колекция там се оказаха и платна на световни експресионисти. На Ото Дикс, на Ерик Феликс Милер и така нататък. Тя самата до голяма степен така се е принесла, как да кажа, не в жертва, може би така доста клиширана, но всъщност, нали, тя не отстъпва на Симеон Радев като интелектуален капацитет, но в крайна сметка така играе втора циклонка съвсем съзнателно. Да. От европейска величина, класа. Да. И контактите и с личности като Рилке, като ако щете, Казанзакис, да, да. Да, много ясно го показват. Оказва се, че покрай Бистра Винарова има доста други колекции и постъпления. Значи... Чакайте, само секунда ще ви така задържа на темата за Бистра Винарова и за Симеон Радев. Ами Цочо Билярски след това издаде сумати неща. За мен беше изключително удоволствие да прочета този разширен вариант, непубликуван на строителите, където той има толкова точни оценки за възраждането, че разбира се, той го е писал 60-те години, предполагам, това текста. Но значи, един фонда, аналитичен ум... Да. Това е един много... Действително обемен фонд, семейен фонд Симеон Радев Бистра Винарова. С Пламен Крайски, който беше... Билярски публикува е малка част от това, което има в този фонд. Така че аз горещо го препоръчвам и на изследователи, и на хора, които... Правили сме предаване с господин Пламен Крайски, който беше заместник-председател в агенцията преди години. Да, да. И той тогава каза, че има материали. Тогава се спореше том трети на строителите, който от тетрадките, да, които да. Траян Радев даде, дали е автентичен. Той казва, има не само том трети, има материали за том четвърти. Има материали четвърти. За том четвърти. Да. Въпрос на подборка е... Да, да. Нали... Защото това са все пак чернови, така да се каже. Аз съм убеден, че
и след години, и след десетилетия, ако щете, към този фонд ще се връщат много изследователи. Да, така, без съмнение. И той ще бъде изключително важно градиво за модерната българска история и за историята на българската култура през това, което имаме от Бистра Винарова. Това е много хубаво, че така чрез вас успяха да научат нашите зрители, че на практика Държавна агенция архиви може да бъде в някакъв смисъл, ако не е конкурент, то партньор на Художествената галерия националната, на Националния исторически музей, тъй като притежава много артефакти, дарения, картини. Доста големи фондове, включително с много картини, на Харлан Питачев. Един, да, също така, скоро откривахте. Открихме изложба заедно с музея, и филм, доколко музея за история на София. Този фонд е дигитализиран. Предстои само да се изготвят метаданните и да бъде присъединен към тази колекция от дигитални образи на произведения на изобразителното изкуство. Това, което сме набелязали, много богати фондове има на графиците, на Райко Алексиев, да, на Щъркилов. Айде, Щъркилов има и графика, нали, но и живопис. Но богати фондове и на Щъркилов, на Александър Божинов, на Александър Добринов. Искам да споделя с нашите зрители, че в нашите архиви, в тези техни териториални поделения, работят изключително професионално подготвени историци. Аз познавам хора почти във всички архиви, нали, в цялата страна, просто и мои студенти, и мои състуденти, и хора въобще с... И примерно, като стана дума за Народния съд, просто искам да спомена, ние сме правили предаване с Веселина Антонова от Русе за внучката на баба Тонка. Нали? Просто излизат невероятни неща. Така че архивите са един научен институт, така да се каже, не само... Да, те са структура на държавната администрация, но имат характеристиката и на научен и културен институт от национална значимост. И имате и много хора с докторски степени, с въобще... Факт е, нали, че се опитваме да задържим такива хора, тъй като те са и много важни с оглед на експертизата за ценността на документите. Да. На документи, които получаваме, все пак да... Още повече, че много често има фалшификати, има мистификации. Има фалшификати, да, разбира се, има много мистификации и така нататък. И така, ние сме, така да се каже, задължени да поддържаме качество на персонала, който работи в агенцията, за да можем да имаме и качество на постъпленията, така да се каже. Макар че тук трябва да кажем, разбира се, че напоследък все по-малко дарители безвъзмездно даряват. Да. Няма го той така дарителски алтруизъм, който... Има ярки примери на такъв алтруизъм, но същевременно казвате, че има и хора, които може би пък са докарани до такова положение, че... Това е така. Освен това, ние трябва да се конкурираме и с галеристи, и с частни колекционери, да, частни колекционери и така нататък. И тук отново опираме до ресурс, защото за да се попълва Националния архивен фонд с такива ценни екземпляри от значимост за националната памет, все по-важни стават и откупките на документи. Да, именно в това отношение явно нещата са така далече от желаното като финансиране. Еми да, това е общия проблем, че на този етап ние вършим рутинните дейности, но тези процеси на дигитализация, след това електронното архивиране, това е една друга сфера, за която може би, ако има време... Да, разбира се, да. Ще поговорим. Това е архивистиката на бъдещето, но този тип архивистика, тя изисква и огромен технически ресурс. То се изискват, убеден съм, и много усилия и средства, за да бъдат пък съхранени документите, тъй като те не са вечни. Ние скоро споделих с вас, че имахме предаване с доцент Красимира Александрова, директорката на Народната библиотека, и там тя прави какви ли не така... Проблемите са много, проблемите са много сходни библиотеката. Нали, с тази разлика, че библиотеката е все пак центрирана на едно място, докато агенцията има структури в цялата страна.
Но това естествено налага и поддържането на огромен сграден фонд от архивохранилища, поддържането в тях на така стандарти. Да, и те трябва да бъдат много сериозни стандарти, тъй като едно знаем и качество на хартията и на други, просто влажност. Именно, да. Има изисквания до 55% примерно влажност в помещенията, постоянна температура от 18-19 градуса и така нататък. Всичко това изисква пари. Но... Аз ще помоля колегите от апаратите да включим и зрителите, тъй като предполагам, че темата, която обсъждаме, така буди интерес у много хора. Аз още веднъж така искам да обърна внимание, моля да ми извините, че архивите не са просто едни сгради, в които се държат някакви книжа. Става дума за нещо като мозъчната гънки. За една модерна институция. Не, която... нещо като главния мозък на... Хайде, може би главния мозък не е точно, но паметта на нацията. В крайна сметка, ако ги нямаме тези неща, ние сме дърво без корен. Тъй, че те са елементи на националната сигурност. Почна много да се прекалява с това, кое е елемент на националната сигурност, но архивите със сигурност са такъв елемент. Със сигурност. Не случайно имаме проблем с архиви, които са отнесени в Съветския съюз, които не може да се върнем. Това ми е така и следващия въпрос, тъй като и ваши колеги преди това председатели правиха някакви опити да се... имаше обещания от руска страна, че ще бъдат върнати тези от... Вижте, става дума не за връщане, за копиране. Да, или копиране поне, да. Да, оригиналите вероятно ще останат... А защо пък да не ги върнат? Това не са... Да знаем как хората си искат... Египет си иска паметници, Гърция, нали? Тук не става дума за паметници, става дума за... окупация за... На този етап няма воля за... А има ли воля да не дадат в крайна сметка да ги... Да ги копираме. Достъп до цените, които на този етап предлага руската страна, са прекалено високи за нас. Нека така да кажа. Това е много грозно да се искат пари за нещо, което по принцип си е наше. Нали, все едно да отидете да видите свой имот някъде и да ви искат такса вход. И то да, много висок. Но... Вероятно, същия проблем стои и с архивите на Полша, на Румъния, не само на нас, и така да. Нататък, на всички страни, които са били... Значи ние можем само да апелираме към Руската федерация да прояви приятелско отношение. Нали? Единствено това, според мен, това трябва да бъде подхода. Един добронамерен диалог. Добронамерен диалог и открит диалог. Тъй като с зъбене и с разбира се, явно не сме в позиция, така да се каже, да постигнем някакъв резултат. Аз се надявам, че и те ще преосмислят. И аз имам така. Имаше индикации, нали, имаше. Аз съм чувал, сега, че пък... Този въпрос с архивите до някъде, то е функция на въобще на цялостните българо-руски отношения. Да, пък и на политиката в най-тривиалния смисъл на думата. И аз мисля, че рано или късно ще настъпи една фаза така на рационализиране, би и казал. И да се остави на специалистите, на учените. На странните отношения и тогава ще може да се преговаря с руската страна. Има действително интересни документи, които са при тях. Имаме ли пълен поглед какво има при тях? Тъй като аз съм чувал от колеги, че били разбити по министерство. Разбити са първо в различни архиви и в различни градове. Примерно архива на нашия флот е предаден на руския... На военния архив, който е на съвсем друго място. Имаме само да чуем един зрител, извинявайте. Слушаме ви, заповядайте. Добър вечер. Може ли да ме свърши с Пламен? Да, заповядайте, слушаме ви. Здравейте, господин Павлов. Да, здравейте. Веско Цветанов на телефона. Да, сте жив и здрав. Да сте живи и здрави. Ви предаването чакам на 2050-та да бъда гост. Сега един въпрос към вашия гост. Съществува ли още в Държавния архив документи, които са с гриф строго секретно и тяхната давност изтича, да решим, 2018 година? Става въпрос за чести събития, които документи се още не са разкрити. Много хубав въпрос. Благодаря на господин Цветанов. Значи има такива документи. Те са основно във военния архив в Велико Търново. Така че при изтичането на срока им, съответно те ще бъдат декласифицирани.
Вие като преподавател по модерна българска история, правили ли сте опита да речем да се, да, може би някаква дисертация не е лошо да се направи за 68-ма, тъй като има много хора, които са участвали. Аз имам колеги, които са били тогава войници. Има, има и някои от офицерите, предполагам, че все още могат да, които са участвали. Тогава Харманлийския полк е... Харманлийския полк е основния, да. Да. Но излезе едно изследване на чехкини обаче. Да. Не на, на... Няма още така българско самостоятелна монография. Да. На чехкиня, която е свързана с България по някакъв начин, така или иначе, ползва, говори добре български и така нататък. Но действително това е един проблем, който си заслужава, ако щете и чисто психологически, да се мине и през интервюта с войниците, с техните командири. Мога да ви подскажа, че примерно професор Иван Йорданов от Шумен, той е участвал. Моя колега професор Гочо Гочев, нали, хората, които са били тогава 20 годишни. Да. И аз съм много пъти съм разговарял с такива хора. И други хора познавам, и те не отначало са били отведени някъде в Западна Украина, не са знаели къде се намират, но това е много голяма тема. Може някой път живот и здраве да я разгледаме. Това е голяма тема. Значи, както имаме с вас и една друга голяма тема и с ваша помощ, 100 години от Октомврийската революция. Даже знаем, която че... предстои, да. Да, която... да. Тази 100 годишнина и нашата национална съдба са една много важна така гледна точка. Но за 68-ма излезе една книга на Владимир Мигев за отражението на Пражката пролет в България. Там тези проблеми с армията само са маркирани. Той писа и за 56-та за унгарската революция, съвети, да. Но това е отражението. Въпрос е да. Участието. Нали? Участието да. Е така все още една тема, която чака своя изследовател. А то си е и травма за хиляди хора. Е пък и... Особено за тези млади хора, войници, които са били хвърлени там. Аз съм говорил с чешки и словашки колеги, които тогава пък са, да речем, по-възрастни колеги, които са били вътре в университетите, и те казват, примерно, застеляха моя състудентка и казва, ние тогава бяхме бесни на армията, се оказва, че това са едни момчета, които 24 часа стоят, нали, и вече губят контрол и те върху психиката си. Да. Но това пък ме кара да ви питам как върви вашето международно сътрудничество. Както вие сте председател, то се активизира изключително много. И ето, говорим за Русия, за Чехия, за вие скоро бяхте до колкото се спомня в Братислава и Братислава, да, на една конференция. Само да чуем един зрител, да. Само. Извинявам се. Слушаме ви. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Искам да се върна на въпроса за архивите. Да? Давате пари за какви ли не глупости в България, за спортни зали в малки градчета и милиони левове се хвърлят. В крайна сметка, нека да им платим на руснаците. Това е най-добрият начин. Плащаш и си вземаш. Защото това е нещо толкова ценно, да. Че един ден сигурно ще се изплати. Благодаря ви. Абсолютно сте прав. Да, още повече там има вероятно някои загадки, които ще станат ясни. Нали? Това беше по-скоро мнение. Това е мнение. Да, това е мнение и то си заслужава, вярно, да. И си заслужава да бъде коментирано. Нали? Но все пак... Верно, че рублата така се промени доста, но те даваха едни цени от долари 74 цента на страница, което... Да, това е, мисля, че е доста така солена цена. Говорим за ксерокопия, нали? Не да, за... да, а не за оригинали. Дигитал... Даже не за дигитал... И не за дигитално. За ксерокопия, да. А има ли, освен в Русия, някъде в някои от бившите републики на Съветския съюз, тъй като правили ли сте подобни сондажи? Не, доколкото знам, всичко е централизирано в Руската федерация. Да чуем още един зрител. Да. Заповядайте, слушаме. Добър вечер. Добър вечер. Искам да се обадя по... Да, вие сте в ефир, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Честита нова година. Честита и на вас. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Господин Павлов, интересува ме, срещал съм материали, че когато граф Игнатиев е ръководител на руската дипломация, се разпорежда всички архиви, отнасящи се до България, да бъдат предавани на него. Какво ще каже вашия гост за това? Да, добре, добре. Благодаря. Генерал Игнатиев е преди това, преди да стане граф. Да. И е свързан с... Да, така. Не, това е... Сега, конкретно дали Игнатиев...
при освобождението, ако става дума. Да, тогава руската армия отнася, да речем, книги от църквата 40 мъченици, отнася някои артефакти от Цепина, от Търново, от други места. Това е факт, но това е още преди това. Вие знаете, Виктор Григорович натоварва колко беше 4 волски каруци с от друга страна пък се спасява, тъй като много от тях се това... Но пък така се спасява. Това е така. Въобще всяка армия... Но е прав нашия зрител, че може да се замислим и преди освобождението какво е правено и пък и по време на самата освободителна война. Все пак руската армия така взема и някакви трофеи. Нали? Друг зрител имаме. Заповядайте. Моля ви за така по-кратки и целенасочени въпроси. Слушаме ви. Да, заповядайте. Добър вечер, господин Павлов. Добър вечер на наши чудеса. Добър вечер. Да, и на вас. Задам един въпрос като представител на Държавна агенция архиви. Какво стана с тези архиви, тъй като аз съм потомък на малозийските българи и някой преди 3-4 години беше издърнала една статия от Боряна Божашка, че част от Държавния архив е бил изнесен в Москва. Отговаря ли това на истината и защо е бил изнесен в Москва? Благодаря за вниманието, всичко добро. Но това не касае документите на тракийските и малоазийските бежанци. А какво? Иначе говорим за същите тези архиви, които нали, Червената армия изнася в Москва пред 1944 година. То това е целият проблем, че те не са изнесени по опис, за да знаем и ние какво да търсим. Нали, да, това е така ключов момент в целия този дебат, защото имаме една такава бележка, че са изнесени 130 чувала на Ломското пристанище. Значи, какво съдържат тия чували? Аз предполагам, че освен с чували и кораби, вероятно и с самолети са отнасяни. Те отнасят регентите и министрите в Москва. Така вероятно, вероятно, да. Сега, да се върнем пак на това за международното сътрудничество. Как стоим на нашата държавна агенция архиви спрямо тези в съседните държави? Знаем какви усилия така се полагат в Румъния, в Сърбия, в Гърция за опазване на историческото Македония също. Македония е покойният шеф на архивите Зоран Тодоровски. Той тук отнесе сумата копия, нали? Това беше един от така важните и бих казал централния начин на комплектуване на македонските архиви, чрез копирането на нашите архиви. В които сега, се вижда какви са хората от Македония. Разбира се, да. Това няма нищо лошо. И аз не, напротив, че... даже това беше много рицарски жест, нали, да позволим на Македония. Според мен това е пътя. Това мисля, че по времето на Веселин Методиев беше или може би по-късно. Не, и по-късно. И по-късно. Нали, то е процес, който продължи до скоро. Да, включително ние имаме и договор за реципрочно така размяна на копия. А изпълняват ли го? Проблемът е, че ние нямаме толкова вече какво да вземем, за да изпълним договора, макар че въпреки това има там интересни постъпления, които си заслужават. Но за мен това е модерният начин. Значи да държиш едни архиви, едни документи и да правиш чрез тях така политика, това е вече демоде. Ей, то се връща като бумеранг. В един момент истината излиза на преден план, нали вижда се? Защото архивите в Европа, те вършат една мащабна дигитализация, те са публични институции и така нататък. Това е начина. За дебат в научната общност, и за сътрудничество, и за популяризиране, така да се каже, на събития от миналото. Ето, поредицата архивите говорят. На времето имаше архивите с живи, нали, което така малко хумористичен оттенък има, нали, поне се и римува, но така или иначе архивите са много важни. Аз пак ще апелирам така към нашите зрители, които се интересуват от българска история, от българска култура. Известията на архивите, те са едни великолепни издания, който иска да разбере какво представлява македонския въпрос, какво представлява Първата световна война. И редица други неща, там са оригиналите. Там е. Да, не... Може би да кажем само нещо да чуем един, за Първата само един зрител война. И го продължаваме. Да. Слушаме ви. Заповядайте. Заповядайте.
Може би прекъсна връзката. Значи Първата световна война е една огромна тема. Това е една огромна тема и все още юбилейна тема. Не юбилейна, 4 години. 3 години в нашия случай, 4 за Европа. 2018-2019 година все ще бъде юбилейна тема. И в цял свят, така да се каже, се правят поредица от миналата година направихме поне 15 предавания на тая тема. Говорихме и за големите епопеи. Изключително при... вие изключително много допринесахте, да. Така да се каже, за осветляването действително на събитието. Колегията изобщо, гилдията. Да. Това, което ние правим е... то е една стара така програма, която започна от 2012 година по публикуването на списъците на загиналите в войните. Да. Тогава беше свързано с годишнината от Балканската война и... Значи някои списъци ги има, да речем нападналите при Дойран, нали, но в публикации на тогавашни генерали. Но огромната част... Но един систематичен списък, защото има... И сверяване, много, тъй като... Сверяване, да. Много повтарящи си имена. Да, много сбъркани имена. Сбъркани имена на населени места, откъдето произхождат хората. Има движение на хода между различни военни части. И така нататък. И това е един много действително сложен и трудоемък процес по установяването на загиналите. Ние сме на финалната права, така да се каже, с Първата световна война. Значи, приключихме предните години с балканските, сръбско-българската и Втората световна война. От всички войни остана само Първата световна, но там броя на загиналите действително е чудовищен. Над 100 хиляди, да. Вероятно още не сме много сигурни около цифрата. То там има проблеми и с пленниците, и с най-различни... С пленниците е един съвсем, съвсем отделен въпрос. Но много малко известен на обществото. Но неизвестен практически на обществото въпрос. Но до края на следващия месец на сайта на агенцията ще бъде качен този списък на загиналите. И аз считам, че това е един така огромен ресурс на познанието за миналото, българското минало. Да, особено за такава драматична тема, национална, фундаментална, която е войната. Защото там всеки, който в семейната, в родовата памет има... Само да чуем един зрител, който... Да. Да, извинявам се, че се наложи да чакате. Слушаме ви. Слушаме ви. Връзката се разпадна. До голяма степен стана и така и поради това, че късно забелязах, че имаме зрител. Моля го да ме извини, но мисля, че чухте много интересни неща и ще имаме много поводи. Ето, примерно Първата световна война, през тези списъци ще разберем мащабите на драмата. Защото, когато ние приключим с тази работа, незнайния войн ще се превърне в една метафора, действително. Защото... Да, а за Втората световна война как се... Втората световна... Там излязоха някои така неочаквани резултати. Резултатите са доста неочаквани, действително. 12 500 човека с закръгление, ги казвам. Там, 400. Но вие ги знаете до човек с всичките данни. Да, това е пак... Сега, никога този списък не може да бъде... Има безследно изчезнали, има които никой не може... Безследно изчезнали и така нататък. Да. Но... Така или иначе, цифрата е доста по-ниска от тази, която се сочеше. Това число, което се сочеше, по принцип, да. Сега, обратно, в Първата световна война ще имаме по-висока цифра от тази, която... И несъмнено, да, това е... Защото това е най-голямата, така да се каже, месомелачка, в която българите са били въвлечени. Да, да, в нашата национална история няма по... Така, тежка... Кръвопролитно събитие, да, и по-травматично. И то с позиционната война, с... И на практика събитие, което засяга всеки един човек. И което пък човек. Години, десетилетия наред, особено при стария режим, беше буквално така пратено някъде, обявено за империалистическа война, за какво ли не. Ние сме в дълг пред тези хора, които са си пролели кръвта за... Аз за това считам, че качването на тези... Значи ние сега сме качили списъците на наградените. Да. Те са също около 50 000 души. Но заедно с списъците на загиналите, там ще може всеки един, който в семейната, в родовата памет има така податка, че негов дядо, прадядо и така нататък е загинал някъде, да го установи с точност, да види в коя част е служил, къде е загинал, кога е загинал. Вие знаете по-добре от мен, че така една от основните дейности като връзка с обществото на военния архив в Велико Търново е именно да дава подобни справки. Да. И, оттам... С тази дейност основно е ангажиран военния архив в Велико Търново. И оттам понякога излизат невероятни истории, които... Аз съм изключително благодарен за така
упоритостта и професионализма на колегите, които така методично вървят по тези списъци. Имаме един зрител. Да, слушаме ви. Алло? Да, заповядайте. Добър вечер, господин професор Панов от София. Да? Не бе се чували отдавна. Да, слушам ви. Имам една молба към вас. Не чух. Има ли информация колко български военнопленници са убити и въобще в тези събития за съдбата на военнопленниците каква е? И както в първата, така и в втората световна война, аз знам, че в България са избити и след втората световна война са избити военнопленници. Знам дори и къщата, в която има такива, това е на улица Оборище. Има такива случаи, аз съм бил дете и съм били там като децата. На убити военнопленници. Моля? Да, разбрах. Да, благодаря ви. Ами, примерно, това е много голяма тема. Румънците също. И руските на Добруджанския фронт не са вземали пленници. Почти не са вземали. Така дали, да, има така чудовищни неща. Това е много голяма тема. За Втората световна война ние издадахме съвместно с Института за история и с Македонския научен институт сборник с документи по военнопленниците, които България взема, България и Третия райх вземат при разпадането на Югославската армия 1941 година. Но това е, така да се каже, едната страна на нещата и една много... Темата е многостранна. Темата е многостранна. Тя има една дисертация, действително, на един колега от Военно-историческия музей по военнопленническия въпрос в Първата световна война. Но тя не е публикувана и по принцип българското общество знае твърде малко за тази проблематика. За Втората световна война пък това е единственото, което направихме с колегите. Но този проблем има още много така аспекти. Така, да. Има, разбира се, така една рутинна дейност на агенцията, която не се забелязва от обществото, но тя на практика осигурява всичко това, което го имаме като научен и като обществен резултат. Тук така мисълта ми е тези изложби, които правите последните години, нали, те филми, доколкото имам така представа, имате идея да правите документални. Вие сте правили, но става дума някакви по-кратки форми от типа на клиповете, които пък ще привличат вниманието и на най-младите хора. Нали? Просто едно нагледяване, освен. Факт е, че въобще цялото потребление на архивна информация все повече минава през, през мрежата. То това го прави пък достъпно на практика. Това е световна тенденция и това го прави по-достъпно, по-популярно и така нататък. Така че ние ще продължим това отношение. Имаме още един зрител. Слушаме ви, заповядайте. Слушаме ви. В ефир ли сме? Да, заповядайте. Да, слушаме ви. Слушам Not Allowed. Ние ви чуваме. Да, заповядайте. Чудесно. Имам въпрос към събеседника. Доцент Груев. От времето на Народния съд, какво е дигитализирано като мас-медии, вестник, работническо дело? Какво може да се намери? Не. При нас не се съхраняват вестници, или ако се съхраняват, то е по-скоро като изключение. Вестници се съхраняват в библиотеките, в случая в Народна библиотека. Народна библиотека, да. Но освен това, вестници са масов. При нас се съхраняват документи, които са в екземпляр единствен или най-много в два, в три екземпляра. Всъщност, аз ти и се върна към... И това е основната базисна разлика между архива и библиотека. Към въпроса на господин Цветанов, има ли документи такива, все още има ли строго секретно документи, които още не са отворени? Смисъл... Има такива, на които не са изтекли сроковете. Сроковете. Друго, има ли на дарители, които примерно са казали или на... Има воля такива. Такава лична, отворете ги след 100 години. Примерно. Да, не след 100, значи... Казвам го фигуративно. До 30 години. До 30 защото години. Защото иначе ние не ги приемаме на съхраняване, иначе става безсмислено, но... Вие казахте има такива дарители, да кажем, такъв е случая с архива в Пернишки архив на... партизанския командир Денчо Знеполски, да кажем. Да. Където неговата вдовица е въвела забрана, мисля, че 20-годишна, за ползване на документите.
А да речем в такива случаи, като Иван Тодоров Горуня, нали, да, има ли някакви самостоятелни масиви? Специално за Горуня... Не, мен ми идва в момента той на ум, но знаем колко да. Спекулации се правят за, и за дисидентско движение и за какво ли не. Нали? Горуня не е дисидент, а нещо друго. Нали? В неговия случай е по-различен. Да. Но тази документация, нали, е в комисията по досиетата. Най-вече. Да, мен това ми беше въпроса. Изчистиха ли се тези неща с комисията, с МВР, нали, тъй като знам, че години наред имаше, хайде, не напрежение, но така някаква неяснота, която да трябва вижте, да бъде. Е... По закон трябва да бъде при вас. По закон след приключването на работата на комисията. Но това е, както разбирам, политически въпрос. Политически въпрос, да. Да, убеден съм, че един ден, без значение колко дълго ще продължи комисията. Моето мнение е, че тя трябва да продължи да работи още един така вече... Мандат, поне. Да. Един мандат, да кажем, така. Нали, в бъдеще. Докато биологически вече... Имаше усилия да бъде закрита, но мисля, че наистина има потребност от подобна комисия. Но какво ще стане с нейния архив, аз съм дълбоко убеден, така и като изследовател, и като така държавен чиновник, че мястото на тази документация е в системата на държавните архиви. Да, за да бъде естествено достъпна и за да бъде на вниманието достъпна мисто. За всеки един. И за изследователите. Да. Сега ние имаме буквално... Не, че в момента да. Не е достъпна, но в има един момент, когато... Има по-сложен режим, да. Да. Сега, понеже сме в така самия край на предаването, ние разбира се продължим с господин Михаил Груев, с доцент Груев в... Така на недалечно бъдеще и по други теми, тъй като виждате, че има много темите неща са да се... Много, да си, темите не можем са много, да изчистим. Просто искахме да направим един мост между 2016 и 2017, между тези 65 години и следващите 65 поне. Да. Така, нещо в заключение да ни кажете и да... Ами, аз... Всъщност не казахме кога е празника на нашите архиви и кога е международния празник. 10 октомври е... Да, този, който се отчреди сега, нали, с 2016, който беше така възприят много добре от, и от самата общност на архивистите в България, и от специалистите, пък предполагам, че и от хиляди хора. Надявам се да е така, но всъщност архивите остават отворени и за дарители, и за читатели, защото това е начин да се поддържа жива паметта на нацията. А също така, надявам се, че все повече се раздраства и вашата работа с медиите, включително и с телевизия. Виждате, че дори в такъв късен час в петък има хора, има които интерес, и няколко души не можаха да се свържат поради едни или други технически проблеми. Сърдечно ви благодаря и ви пожелавам успехи и като председател на Държавната агенция, и като изследовател. Да се виждаме и друг път. И се надявам да имате повече време и за, така, и за научни изследвания. Вие сте един перфектен изследовател, нали, доказал сте го с много книги, но това, разбира се, зависи от вашите колеги, така по-малко да ви ядосват. Аз съм сигурен, че те са като... Шегувам се, разбира се, но мисля, че има един добър колектив и, разбира се, както каза един от зрителите ни, трябва да има средства за тази дейност. Не, че няма в момента, но това наистина трябва да бъде един от приоритетите на нашата политика, културна, научна, каквато искате, драги зрители. Още веднъж сърдечно благодаря. И аз благодаря. До нови срещи, уважаеми зрители.